Вие гледате Код Фешън ТВ, с мен Мария Йоанна Минас. Днес имаме удоволствието да присъстваме на не един, а цели три конкурса за красота. Гледайте! Юниверс 2014 и новата ни победителка от тази вечер. Здравейте, как се чувствате?
прекрасно. Страхотно е да сме тук с новата победителка. Тя изглежда страхотно тази вечер. Има добро сърце, уникална усмивка и е най-хубавата победителка за тази вечер. Наистина е страхотна. Congratulations. How are you feel? Thank you. I can't tell how I feel. I feel so happy, but I didn't expect it at all. But I'm so happy with the prize and I love that I got an opportunity to make this happen and come here, see the beautiful Bulgaria and be the winner of Supermodel Universe 2022.